Здравей, Вълсайт! Правя този клип специално заради кандидатурите в този сервер. Нека първо да ти се представя. Казвам се Димитър, на 15 години съм и съм от Великотърновска област. Сега нека преминем към по-съществената част. Това тук е къщата ми, нали, с която започнах. Тук има малък честрон, легло, печки. Тук отгоре е тавана, тук ще да бъде леглото, но се отказах да го правя просто. Нека преминем към другото. Това тук е Enchanting Table, нали, с букшелфове. Ако се питаш откъде е това яйце и защо нямам Nether портал, това е защото направих трика с смятането на координатите. Вместо да седя в нашия свят и да деля на 8, отил в Nether и го умножих по 8, нали, бях до една крепост. Се падна в пещера, нали, тук малка фермичка за кравки. Крави. Сега да отидем към къща, която направих специално заради твоето видео. Ето тук, бейкън и покрив. Така. Опа. Не пуска да вляза. Влизаме. Тук кварц, дърво, стъкло, както да е. Да. Влизаме към надолу. Към надолу. Добре. Нека започна, значи това е енчантинга, доста голям енчантинг, нали, направен е специално заради клипа, че аз не играя много в Survival, защото играя повече с приятели в мултиплеер сервери. Ето тук често, печки, workbench-ове. Тук е лабораторията, значи тук са празни шишенца, тук са готови полшанки, а тук са материали за полшани. Отсреща е това, бренч майнинга. И дали сега ще ти покажа нещо преди да свърши клипа, нещо забавно за хората, които мразят зомбита. Тук малка пречка има. Оп. Така. Къде са зомбитата? Ето спавнер зомби. Сега е време и за едно. Като да... Ова съм на Peaceful. Ще умре ли? Да. Смотан зомби. Да, сега ще му направим едно покръвче малко така. Да не мре. По време на клипа. Окей, сега. Мреш ли е тапак? Да, браво, умря. И сега, нали, тук виждаме зомбито. Его. Зомби. Целия. Демидж му наби малко. Уби го. Добре, това от мен Иво. Надявам се да премина в... Да премина във втория кръг на това, да участвам. Защото много искам да играя в твоя сервер заедно с останалите Иво, Крастър и Боинг, Разват, Ревенч, Никича 1, Кроу, Unbeatable, Неончо, нали, защото просто на кефят пичо и са някои неща от този клип са заимствани от ваши неща, които сте правили в сервера. И така, довиждане от мен, Иво, надявам се да харесаш това, което съм направил.